Здравейте, вие сте с Hotspot, как се казвате, момчета? Мартин. Денис. Коя песен си избрахте? Кой ден станахме? И кога, кой ден станахме? За какво? Кой ден станахме? А, неделя. Неделя, добре. Правилно, кога ще поздравиш нея? Еми, Надежда и Обела. Ти? Обела, Пауър, волейболистите и цяла Обела и Надежда. Играете волейбол? Аз не, той. Пауър волейбол? Еми, силните. Силните, смисъл? Играете по-силното, станете ли сте по-добри просто? Да, разбихме ги. Отмазахте всички? Да, всички.